Здравейте, хора! Сега се събудих, измислих да бъде както винаги. Просто направих това. Знам, че е тъпо, но ако направих сега това, просто да ви кажа някои работи. Например, след малко ще правим видеото. Не след обяда, но като слезе слънцето, ще правим още едно. И ще е много хубаво и много свежо. Да. След няколко дни почвам да излиза. Да. Това исках да ви кажа просто. Ако чувате гласа ми, много е, че е много нисък. Извинявайте, гърлото ме боли. Добре. Peace.